не понасям мъже да говорят остро и да викат. Аз просто наистина се абстрахирам от подобно поведение. На мъже говоря, които са агресивни, които обичат да викат, да чукат по масата. И смятам, че това въобще не е мъжкарско. Аз смятам, че и родителите са не само родителите, те са най-големите приятели на децата си. Аз това съм оказвала на нас. Ние с бащата сме ти най-големите и най-близите приятели, защото ние никога няма да те излъжеме, никога няма да те подведеме. Разбира се, вече той е достатъчно голям, за да взима сам решенията си. Нали? Аз мога да дам само моята гледна точка и да му дам моя си съвет, а той вече да си прецени какво точно ще направи. Абе, точно когато си мисля, че ще умра и че вече съм на предела на силите си, физически и психически, точно тогава падам и се изстрелвам, ама в космоса, разбираш ли? Излитам като летяща чиния. И здравейте, вие сте с новия епизод на подкаста Не съм такъв човек. Обръщаме внимание на поредния реалити формат Survivor, един от най-запомнящите се участници от тази година, именно фолк певицата Татяна. Здравей, Татяна, радвам се да те видя с много хубав тен след пребиваването в Доминикана. Ако някой трябва да ми завижда за нещо, това е тена ми определено, че си идвам вече така готова за лятото тук. Благодаря. Аз също се радвам, че съм твой гост и ще си поговорим хубави, интересни неща от живота. От живота. Нека първо започнем все пак с Survivor. Те, като това Survivor също е от живота. Така, че това е най-прясното нещо, което ти се е случило. Да. Разкажи ни малко повече за колко време беше всъщност? Три месеца. Само три месеца. Нали, хората казват, само три месеца. Сега какво се правите? Нали, там след като спрат да ви снимат, имате си и храна, имате си и всичко. Да, да, казвам, идете за три дена просто. Нали, какво да кажа? Едно изключително вълнуващо и екстремно и различно нещо в живота ми, което се появи. Винаги съм знаела, че рано или късно в живота ми ще дойде нещо толкова различно и така интригуващо в живота ми. Щастлива съм, че така изживях такъв етап от живота си. Защото смея да твърдя, че хора дори пари могат да дават за това, за да го изживеят. Сега, ако ме питаш, нали, втори път бих отишла, тук вече малко, нали, трябва много да мисля по въпроса, защото определено това е нещо много различно като изживяване за мен и смятам, че и за всички, които бяха там на острова. Много емоции, придружени с много стрес, с много глад, с много игри и много жега. Като цяло, такъв тип формати са леко плашещи за жените, камо ли пък за суетните жени. Ти не се ли притесняваш да се покажеш без грим, без прическа, без екстеншъни? Ами, ако има нещо, с което много се гордея в момента със себе си, тъй като тук в реалния живот, аз така се изразявам вече, определено всички си имаме някакви комплекси. И ако аз съм имала някакви комплекси, и то комплекси от такъв тип, че винаги трябва да съм супер изрядна, винаги пред камерите, пред моите почитатели, пред хората, които ме харесват толкова години, винаги трябва да съм top of the top. Survivor беше място, в което да избия всичките тези комплекси със себе си и да си кажа, способна ли съм това да го направя, защото наистина аз в реалния си живот съм много суетен човек, който държи на външния си вид. И наистина това беше така едно много голямо мое постижение. Да махна косите, да махна миглите, да махна ноктите. Ето, все още си ходя така. Аз вече толкова си свикнах и се харесвам, че дори не ми липсват някои неща отпреди. И
успях да, да се приборя със себе си, така да си каже, защото вече всички жени сме свикнали с, така да си каже, с многото екстри в реалния живот. Всяка седмица съм на фризьор тук, на ногти, на мигли, на какво ли не, на какво ли не. Гардеробната ми не може да се затвори от дрехи. Дори скоро сега, като се прибрах, си казвам ми, защо ми е нужно всичкото това? Нали? Вече малко по-различен начин мисля. И успях да преборя себе с това и да си кажа, ева, Обецяна, ти си наистина мъжко момиче. Независимо от това, нали, хората как ще те видят без грим и какво ще кажат за тебе или рошева, немита и така нататък. Защото реално ние си имахме само едно единствено море като екстра, в което можеше да се изплакнем, не да се изкъпем. И аз като представител, така да се каже, на чалгата, нали, и на поп-фолка, смятам, че така съм един добър пример, с който показвам, че ние, красивите жени, успелите жени, които са на екрана, не се срамуваме от себе си и може да се покажем в така както майка ни е родила, както се изразявам. Ти се оказа и доста корав участник, но с май много травми. Видях сторита беше пуснала след Survivor с доста така травми по тялото. Ами, травми, да. Неща, които са се излъчвали, които след това аз като се прибрах, нали, съм пускала в мои лични инстаграм и във фейсбук, но те са ми, как да ти кажа, толкова са ми мили тези травми, толкова са ми ценни и искам да ти кажа, че колената ми все още са... Цялата съм белеси, мога да се изразя. Умишно съм си сложила и сако днес. Защото си имам навсякъде някакви спомени, така го казвам, спомени по цялото тяло, по ръцете, по гърба, някакви дръскотини на колената, нали, който е следил Survivor. Почти на всяка игра аз просто бях кървава по коленете и тъй като нямахме време да ни минат раните, около 2-3 дни да хвани някоя коричка, някоя рана и те напуснат пак по някоя трасе, в което трябва да ползим всички и отново пак ставахме кърви. Така че, да, това също е постижение, защото сме да твърда, че дори има много мъже, които се страхуват една лека рана и си казват, тук нали не пипа и така, ще пръскаме с такива мазила и та-та-та-та-та. А пък аз съм жена, която наистина се втурна като... Абе, бях си на война. Аз наистина всичко това, което го преживях и сега, нали, споделям всички, им е много интересно да разказвам как е било, какво съм преживяла, как съм се чувствала. Не знам, нали, до толкова мога да докосна хората наистина да ме разберат къде съм била и какво съм изживяла. Защото това не беше формат, който примерно да така да си кажеш, да си кифлееш. Това беше един формат на оцеляване и за мен това си беше една война със себе си. Една война със себе си, за да видя доколко силен човек съм. Преди всичко приех това предизвикателство за това, защото исках да опозная себе си. Преди всичко да видя на такива обстоятелства докъде мога да стигна. Да опозная все още характера си и да се погледна отстрани с много хора. И да си направя равносметката сама за себе си. Има ли нещо, което трябва да променя в характера си? Има ли нещо, което... защото в житейския си път така ми се е случвало в някакви етапи от живота си, някакви неща, които сме се случили, си казвам, защо на мен това ми се случи? Заслужавам ли го? Аз бях добра. Аз... дадох най-доброто от себе си. Защо ми се случва на мен това? Аз ли нещо съм лоша, криво разбрана и така нататък. Така че и Survivor ми показа много неща, в които да разбира за себе си. Искам да ти кажа, че след Survivor аз обикнах себе си много повече. Разбрах за себе си, че махни това, което се е изписало в пресата и в това кой как ще ме види, защото аз по никакъв начин няма как да се хареса на всички хора. Това ми е ясно. Дори да правиш добро, хората, които примерно по някакъв начин не ти симпатизират, винаги ще изкриват нещата и ще изнесват нещо. Но най-вече това беше едно изпитание за самата мен, за да видя къде съм аз и коя съм аз. И наистина осъзнах, че първо съм много силен човек.
умея да не само да общувам, а дори да съжителствам с доста хора. И тези хора бяха толкова различни. Хора, които виждах за първи път в живота си на различни възрасти. Разбира се, имаше и с такива, с които за жалост, така или иначе не намерихме общ език. Но като цяло, това беше един много голям експеримент за мене. И още нещо. Survivor се появи в един много такъв момент от живота ми, в който може би преживявах нещо много тежкото в реалния живот. Борих се със себе си. Никога не съм го споделяла и не смятам да влизам в някакви подробности, но борих се със себе си и ми беше много-много трудно. И като че ли Господ наистина ми даде това предизвикателство не само заради това, за да ме видят многото мои почитатели и хора, които ме харесват и тези, които въобще като цяло не са слушали по-фолк и видяха за певицата Татьяна, нали? Що за човек и така. По-скоро аз имах нуждата да се махна от тук, така да го кажа. И наистина го изричах пред приятелите ми. И си казвах, абе, аз май не съм нещо... Или съм супер наивен човек, който си вярва в моя си свят. Аз имам мой свят. И някакси ми се иска хората да ги виждам по един начин. И аз ги виждам. И аз ги виждам. Но в един момент се оказва, че тези хора още не са същите. И казвам, значи аз не съм за този свят. Просто Господи изпрати ме някъде на супер различно место. Може би някъде в някоя гора или в някоя джунгла. И точно след един месец е всичко това, което аз и го така вътрешния ми глас и говорила и съм го споделила по някакъв начин и на близките ми хора, се появи Survivor. И смятам, че нямат случайни неща в живота и никога не трябва да упрекваме Господ или който и да е за нещата, които ни се случват в живота. Всяко едно нещо, което ни се случва, то е трябвало да се случи. Нали? Било то хубаво или не. Но определено в момента, в който получих поканата от BTV да взема участие в Survivor, определено имах такава нужда да се да се махна от всичко и да изживе нещо толкова различно и по-скоро да опознае себе си. Още повече, защото имах нужда в този момент наистина да разбера коя е Татьяна. Коя е Татьяна. Да се впусна в неизвестното и да разбира наистина има ли проблем в мен или проблема е около мен с хора, които срещаш по пътя си. До какъв извод стигна? Ще прозвучи доста самохвално, ако трябва да кажа за себе си. Какъв е извода? По-скоро на мене, и аз го казвах многократно в формата, че най-важното нещо за мене е винаги е било семейството. Сина ми, който вече си е цял мъж, но много ми е било важно неговата оценка за това, защото смятам, че той ме познава най-добре. Той ме познава не като певицата Татьяна, не като артиста Татьяна, не като хубавата жена Татьяна. Той ме познава като майката и домакинята и въобще е като неговата майка. И ако някой трябва да даде някаква характеристика за мен, смятам, че това е той. И аз бях, така да се каже, безкрайно щастлива, защото малко преди да излезна от формата, т.е. аз вече бяхме си излезнали, след 2-3 дни трябваше да се тръгваме. И аз се опитах да го излъгам, тъй като исках да го изненадам, че ще си дойде по-късно. И се чухме по телефона, лъжейко, че просто сме имали възможност да се доберем до някакви телефони, да го чуя за малко. Та въпрос основния към него ми беше мами, как ме виждаш отстрани? И това, което ми каза той, е най-ценното. Той ми каза, мамо, ти се справиш прекрасно. Ако трябва да говорим за социалната игра, държиш се супер достойно, много си примерена, дори казва надмина моите очаквания, това ми каза той. А колкото до това, кои гащи переш и на кой?
Казва, не искам въобще да се притесняваш, защото това си си ти. Ти си майка, ти си домакиня, ти си си такава и в реалния живот. Така че няма въобще от какво се притесняваш, какво сте написали навън и на кой какво си права. Нали? Защото в един момент разбрах, че това е била една основна тема за мен, на кой гащите съм права в Survivor. Добре, Дима, ти не переше ли на всички гащите? Защо излезна на Благой гащите само, че переш? Ами, да, много интересно. Защо само на Благой? Защото, може би, някои хора така им беше удобно да го цитират вътре в формата, че пера неговите гащи, те де-факто виждаха, че всъщност аз се грижех за много голяма част от моята коалиция като жена, тъй като аз бях единствената жена в коалицията. И какво лошо има от това да една жена да пере гащите или чорапите, или бузите, или каквото и да е там на хората, с които живее. Просто аз смятам, че това са качества на една жена, която аз съм научена така. За мен мъжа винаги е бил трябва да има към мъжа уважение, трябва да една жена трябва да се показва наистина като жена. Аз там не бях певицата Татяна, аз бях просто Татяна. И всичко това, което съм го правила, не го правих за пред камерите. И ето сина ми го просто го чети като факт. Казвам, мамо, това си ти в реалния живот си майка и домакиня и е нормално да си права гащите на хората, с които си живеела. Или бузите, или каквото и да било там, и да готвя, и аз правих много неща. Но акцента беше върху гащите на Благой. Как се сформира тази ваша чалга коалиция? Mm-hmm. Имаше ли договорки от преди началото на снимките, както твърдят някои от другите участници? Това много ми харесва чалга коалиция. Ще взема да изпея една песен за чалга коалицията. Не знам как се сформира. Знаеш ли, аз единствено познавах Благой и то ние не се бяхме виждали не знам колко години. В момента, в който разбрахме кои са участниците, аз нито познавах Георги, нито познавах Иван. Просто бях чувала всеки по нещо. Нали, за Светло, на котето брат му. И някак си много бързо се харесахме. Това мое познанство, може би, от преди години, прочетох и, че съм била и любовница или какво там, преди години, не знам си какво. И така, искам да ти кажа, че съм се научила да не чета и да не се интересувам от това, какво пишат преста, но все пак някакви неща са ми попадали, пък и нали, акцентираха ми мои приятели горе-долу как са въртяли нещата около мен. Но няма лошо, де. Всеки може да мисли, да пише каквото си реши и така както фантазията му работи. Факт е, че ние с Благой се познаем от много години, но никога и до ден днешен абсолютно нищо не е имало между нас. Освен познанство и вече мога да кажа, че е много голямо приятелство след Survivor. Нашето приятелство от преди години стана много по-твърдо там и може би покрай нас дойдоха и всички останали в нашата коалиция, като Иван, като Жорката, като Светлю. И ни прекрасни момчета, които аз не мога да ги деля. Аз не мога да разделя, че най-ми е близък Благой или че ми е най-близък Георги. За мен тези хора всичките са... Аз ги усещам в живота ми, в сърцето ми по един и същи начин, защото ние бяхме и аз все още и се надявам и това да бъде завинаги. Ги усещам по един много специален начин, който е все едно най-милото ти, както за детето ми. Защото ние се озоваваме на някакво место, в което ти вече нямаш никой. Нямаш телефони, нямаш близки, нямаш къща, нямаш нищо нямаш. Всъщност ние си оцелявахме с тези 4-5 човека, които от самото начало се сформирахме и се харесахме и си дадохме дума, че ще вървим заедно в тази игра. И толкова здраво сме се държали, че си казвам, ето това ми показва Survivor, че наистина може да има истинско приятелство и то между, нали, в конкретния мой случай, аз съм жена, всички останали бяха мъже.
аз всички ги обичам по един и същи начин и ги уважавам. Моята обич е друга обич, не е като между мъж и жена. Моята обич е като семейната обич, тая, която е в семейството. Ти държиш на тези хора, ти знаеш, че те няма да те предадат, че те винаги ще закрилят. Всъщност, ние си бяхме едно семейство. Аз, Георги, Иван, Светлю, Благой. И определено сме да твърда, че всеки един от тях допринасяше всяка една секунда за това ние да оцеляваме и утре, и утре, и утре. Добре, от Снежана ли тръгна всъщност наименованието Чалга коалиция? Защо и беше трън в очите на нея специално? Знаеш ли, да, мисля, че всъщност от нея тръгна. Не знам защо. Знаеш, има някои хора в формата, които ако реално, в реалния живот, аз ги ако трябва да ги срещна, може би никога няма да се срещнеме така. Ще се разминеме. Но ето това е Survivor. Събира толкова различни хора. На възраст. С професии. С характер. С менталитет. И така нататък. И може би не случайно и бяхме толкова различни темпераменти. И когато една жена се толерира и се уважава, в случая, ми, нормално всички останали жени да вау, да искат да издат. Нали? Аз това в никакъв случай не съм го търсила да се случи. Защото когато ние се чухме с Благой, точно само преди да заминем, и той ми каза, ти знаеш, там има коалиции. Аз никога не бях гледала Survivor. Не знам въобще за какво става въпрос. И му казвам, Благой, моля се, аз си влизам играта и си играя моята си игра. Все едно си взимам, казвам карта за фитнес за 2-3 месеца, колкото издържа. Не ме интересуват такива, аз не съм по интригите, по коалициите, по тези неща. И в момента, в който останалите жени осъзнаваха всеки един ден, че аз съм не просто само една добре изглеждаща жена, популярна и чалга певица. Тая въпросната чалга певица е способна на много други неща. Тоест, че едно от основните неща, които смятам, че притежаваме, това, че имам сърце и душа. Защото аз реално исках с всички така да се кажа, опитвах се да намеря добрия тон. Независимо, че бяхме толкова различни като темпераменти. И Снежана, и Божана, и Станилия. Аз се опитвах и никога не прекрачих прага на отношенията. Т.е. да има някаква обида от моя страна, да има някакви интриги, говорници зад гърба на някой от тях. Но, пак казвам, там където има малко повече жени, винаги има интриги и скандали. На мен ми беше странно защо се нарече коалицията ви Чалга, предвид факта, че всъщност казваха, че Благой е Тартор на коалицията. Да не си била ти под прикритие шефа на бандата. Знаеш, имаше един момент от интервютата, което ни взимаха, им беше много интересно, като ми задаха въпрос. Вижда се, че Благой, нали, е водач на вашата коалиция за мъжете, но пък, нали, ти си жената, нали, която води парада. Как се определиш ти? И аз ми беше много странно, защото не знаех наистина отстрани как изглеждам. По-скоро смятам, че аз бях баланса в нашите отношения, в нашата коалиция. И въобще като цяло, аз смятам, че съм... Все пак съм жена с така доста дълъг път, смя да твърда. От другите имам и дете, житейски ми опит е показал доста неща, защото аз смятам, че в живота си съм видяла и 2200. Наистина и 2200. И много малко хора го знаят това. Повечето хора си мислят, че така съм се родила и всичко ме е поднесено и така на типсия в живот ми. И хората са свикнали да ни гледат само хубави и щастливи. Но това, което ще кажа, че в едни от най-прекрасните моменти, в които хората ме виждат на екрана, най-готената с най-хубавите, примерно, песни и клипове, които съм изкарвала, може би в този момент съм преживяла и едни от най-тежките си моменти в живота. Само, че аз никога това не съм го показвала пред камерите.
Та, откъде е излезна цялото това нещо? Да, от Снежана. От Снежана мисли, но нямам задни мисли към никой от тях. Търсих баланса през цялото време и както пък сините всъщност и те толкова топло ме приеха, когато трябваше да вече да се вместя в не в коалиция с тях, а просто се съединихме накрая. И аз наистина осъзнах, че съм един човек, който може да балансира и с по-големите играчи там, и с по-малките. Интересното е, че не знам ли защото Господ ме отредил да бъда артист, но в един момент от дадена ситуация аз може да бъда най-сериозната и критикуваща майка, и обсебваща, и обичаща, и мила, и всичко, което една майка би направила за едно дете. В следващия момент може да ме видиш супер лудата Татяна, готината, щурата, както ми казват моите приятели, точно по-детски е това качество. Най-много си го ценя и както много хора ми казват, бе, ти няма ли да пораснеш? Ами не, няма да порасне. И това нещо е много ценно, защото го притежавам. Защото независимо от това, че примерно аз не съм на 20 години или на 25, аз умея да се забавлявам и харизмата ми е такава и се гордея с това нещо, защото ето аз успях да покажа, че наистина си ни 20 годишни момичета и момчета, просто можем да говорим на един език и както Едис казваш, леле танче, ти с толкова слуда, толкова сяка, нали аз преди да те опозная, преди да дойда тук да живеем заедно, си мислих, че си някаква вискомерна, някаква гадна, лоша, нали, какви неща ни говориха за тебе, а ти си гати, якия пич, нали. И смисъл, много добре съжителствах заедно с и по-малките. И който е следил Survivor, сам може да се убеди в това. Аз присъствах в крайна сметка на абсолютно всички награди с тях. И то не за това, защото нали, всички казаха, че съм майката на племето. Окей, всички казват, нали, майката на племето съм. Но аз виждаш, че тези хора им предавам една така енергия, в която те се чувстват добре. И те си го казаха. Нали, казват, вече е спокойно при нас, вече няма интриги, няма злобни погледи, няма такива гадни коалиции. Дори да знаехме, че следващия ден някой от нас ще бъде номиниран, всичко това се изживяваше нормално в един момент. А докато някакви определени хора все още така, се каже, кръжаха в племето, не само аз, и много голяма част от останалите играчи просто се усещаше, че не сме спокойни, сме не се чувстваме окей. Ти получи ли извинение от някой след приключване на формата? Било от Снежана, Божана, Станилия? Интересен въпрос. ако трябва да говорим и за извинения, аз държа много на това си качество също. И смятам, че съм човек, който човек, който умее да прощава. Човек, който умее да осъзнава грешките си. Не е срамно и не означава, че олекваш като човек. Смятам, че това е едно велико качество тогава, когато ние имаме силата и смелостта да се извиним. Единствено и само аз отидох и при Божана, и при Снежана, и при Станилия. И просто им казах, момичета, аз нямам лоши чувства към вас. Наистина ви желая да сте здрави преди всичко. И нямам задни мисли. Нямам задни мисли. Въобще да не говорим с думата омраза, защото това е толкова силна дума, която някак си не присъства в живота ми и не искам да присъства в речника ми, в изказа ми. Камо ли да усещам подобни усещания към някой. Единствено само аз няма такъв, който да дойде да каже, нали, като голям човек, защото все пак това са хора, които са не са на 15, не са на 20 години, това са зрели жени с професии и така нататък. И смятам, че това наистина просто беше само една игра. И ако имаше нещо, което е като недоразумение там, аз стоях като пич и им казах, че исках да говоря с тях. Очи в очи, защото не се страхувам, не ме е страх, няма от какво да се притеснявам. И уж си изговаряхме някакви неща и обаче не се получи това, което исках, за съжаление.
Въпреки че аз не мога да ги критикувам и тях. Защото в крайна сметка всички ние, които сме тук на тази земя, Господ ни е дал свободната воля да бъдем такива, каквито ние преценим. И да правим това, което ние преценим. Така че аз няма как да ги критикувам тях, защо примерно са се държали по еди кой си начин. Този начин за тях може да е нормалният начин, по който трябва да се държи една жена. Но аз като дама и като жена, като нежния пол, нали, смятам, че една жена трябва да е изказа и просто да е като на дама. Трябва да е и домакиня, трябва да е да им го има сме, просто да се усеща, че ти говориш с жена. И не само, че усещаш, дори във всяко едно действие да усещаш, че тази жена наистина предава женските качества. Аз не понасям мъже да говорят остро и да викат. Аз просто наистина се абстрахирам от подобно поведение. На мъже говоря, които са агресивни, които обичат да викат, да чукат по масата. И смятам, че това въобще не е мъжкарско. Камо ли една жена да си така, да има по-мъжки движения, изкази и да се държи повече като мъж, не като жена. Но, пак казвам, аз не съм тази, която трябва да каже кой как трябва да се държи. Единствено себе си аз съм казвала това, което мисля като жена. И наистина търсех доброто. Ако може да се извлече някакво добро за нашето съжителство, защото това беше едно от нещата, които можеше да се случат. Наред с цялото това изпитание на този глад, на това, че ти спиш на земята, това, че те ядат комари по цяла нощ, това, че играеш всеки ден на 40 градуса жега. И смятам, че ние... Знаеш какво осъзнах всъщност? Че може би... Ако ми се наложи да прибивавам с животни, може би животните по някакъв начин много по-добре ще разбират. И ще живееш повече с мир с тях, отколкото с хората. Хората осъзнаят, че наистина защо е тази злоба? Защо са ти интриги толкова? Защо е ни пари 150 хиляди лева? От началото съм го казала, от ден днешен ще го потвърждавам. Хора... Парите не са всичко на този свят. Преди всичко, аз влезнах в тази игра не заради голямата награда и никога не съм се стремяла към да бъда последния оцелял. И може би за това стигнах и до този момент в играта. До финала шестица. Това, което искаш и го усещаш, то по някакъв начин след това ти се случва. Защото в крайна сметка и ни 150 хиляди лева няма да ти направят повече човек. Няма да ти направят повече щастлив. Няма да ти направят нещо много повече от други. Всички ние имаме по две ръце и по два крака, по две очи. Много е по-важно не какво вкарваш в устата и отива в организма ти, а по-скоро какво излиза от устата ни, какво излиза от душата ни. Нали? И тогава, когато ти, ако не си човек, и ако не си добър човек всъщност и не се опитваш да... Защото аз също съм имала и такива моменти в предишни години, в които осъзнавах моите грешки като характер. Аз съм работила върху себе си доста години, за да променям лошите си навици. И това няма нищо срамно. Всички ние, пак казвам, имаме комплекси и не сме идеални. Затова ние хората... Трябва да се учим от грешките си. Ако има нещо, което наистина осъзнаваш, че не е много окей, да се опиташ да работиш върху него. И не бих казала, че съм идеална, но аз продължавам да работя върху себе си за това, защото цял един живот, нали, се стремим към съвършенството. Няколко пъти споменаваш сина ти. Разкажи ни малко повече за него и тази връзка, която имате двамата между майка и син, която е похвална, но все по-малко семейства, като че ли се наблюдава, камо ли пъл семейства на фолк певици? Парадокс. Парадокс. Безкрайно съм щастлива отново, че всъщност това е най-голямото ми постижение. Няма какво да говорим
какви къщи сме направили, колко песни съм изпяла, какви екскурзии съм изживяла и така нататък. Смятам, че както и той самия. Защото когато съм имала някакви трудни моменти, той ми каза, си спомням последния път, ми каза, мами, виж какво. Аз смятам, че ти като жена, появила се на този свят, имаш твоята мисия, основната, си я направила. Тоест, Господ ми е дал възможността да имам дете, нали, в негово лице. Казва, ти си ме отгледала, ти си се грижила за мен, дори повече, отколкото трябва. И винаги съм си казвала, бе, искам да си имам моят си човек до себе си, искам вече, нали, така, защото в интересна истината аз не разбирам днешните хора как си казват, бе, живей там за момента, докато ти е кеф, или пък прави секс за спорта. Спорта си е спорт, аз си отивам в фитнеса и си тренирам. За мен е отношението между мъжа и жената и за това да имам аз мъж до себе си, вече не е така основната цел, само за да го имаш там, някакъв си мъж, нали, просто. Или той трябва да бъде такъв като тебе, или просто няма смисъл. Затова в негово лице той ми каза, мамо, ти си направила и най-важното нещо в живота си. Тоест, че си ме родила, си ме отгледала, си ме възпитала и наистина това е най-ценното нещо, което Господ ми е дал и се гордея, защото смятам, че ако аз съм постигнала това, да получавам такова уважение от него и аз към него, както той казва, независимо от това какво се случи, мамо, между теб и тати, аз съм едно много обичано дете и дете, което е израснало с много любов. Аз имам страхотен респект и към теб, и към тати. В предвид, че, нали, аз съм фолк певицата. Но много малко хора ме познават като истински човек и това беше една от причините и всъщност да бъда в Survivor, за да видят хората многото други качества, които смятам, че притежавам. Освен да бъда красива на сцената, да правя купони, да пея хубави песни. Нашата връзка е абсолютно много, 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 много силна. И ако трябва да бера плодовете в момента от него, то е за това, защото аз преди всичко повече съм била повече майка, отколкото певица или каквото и да е било. Той завърши с отличен военноморско образование. Едно много обичащо, уважаващо дете за мен, защото той винаги ще си бъде моето дете. Нали, независимо колко голям и че изглежда с една глава по-голяма от мен вече и така нататък. Но това да получаваш така любов и уважение от детето си, смятам, че всичкото това съм работила през целият му път до тук, за да получавам това в момента от него. И моето отношение като жена и моята любов и моите грижи, всичко това, което съм му дала, смятам, че това е много голямо училище в неговия живот. Защото ще бъда безкрайно щастлива, когато той един ден се ожени, той ще даде абсолютно същото отношение към своята жена, учейки се от мен. Това, което аз съм му дала всъщност. И ако той има добри деца след време, те ще бъдат добри за това, защото ние с баща му сме го научили на много качества, за да бъде истински мъж. Защото в случая аз имам момче и се гордея, че Атанас е един истински мъжкар. За съжаление, виждайки около мен какво се случва. Нали, не искам да ги слагам всички мъже под един знаменател, но смятам, че все по-малко истински мъже останаха. Говорят и за мъже, които наистина се държат на думата, за мъже, които карат една жена да се чувства по-слаба. Аби мъжът трябва да си е мъж, това е. А жената трябва да бъде по-крехката, по-нежната. Някак си в живота ми се случи така в един момент, че усещах, че се чувствам повече мъж от много, много мъже, които си мислят, че са мъже.
И затова това е била една основна цел и на мен и на баща му. Атанас не е бил някакво глезно дете, защото много хора си мислят, че майка му като е певица и така, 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 така. Атанас е получавал всичко на тепсия, напротив. Атанас от първи клас баща му караш на неговата работа, да го учи да работи, да вижда как се изкарват двата лева. Атанас, ако е получавал някакви облаги от нас, той винаги е получавал, затова защото си ги заслужавал. Атанас е бил до последно отличник и всъщност аз винаги така му казах. Нашата работа с баща ти е ние да работим и да изкарваме пари, а твоята работа е да учиш. И въпреки, че да, има и много неща, които съм давала в повече. И както той казва, мама, аз ти благодаря за всичко това, което ти си правила и за мен и си се грижила, но искам да ти кажа, че ти не ме остави за един такъв малък момент от живота ми, в който да усетя, че нямам, нали, и че трябва да се справям в живота си сам. А може би причината да е така е, защото пък в моя живот се наложило много бързо да порасна от малка и да се справям аз сама и си казах, аби защо и той трябва да се мъчи, нали? Но като цяло смятам, че той вече така доста ориентиран върху това, каквото иска да прави. Дал съм му кара блажи, съм му казала, искам да работиш и да правиш всичко това, което те кара да бъдеш щастлив. Независимо от какво си завършил, какво си правил, така нататък. Тогава, когато ние, твоите родители, те виждаме, че си щастлив, че си успял, че си с жената, която примерно ти обичаш и се чувстваш добре, ние ще бъдем най-щастливи. Какво по-хубаво от това? Та всъщност, децата са нашия плод от това, което сме посадили, което сме отглеждали и така нататък. И аз съм безкрайно щастлива, че имам такъв син като Атанас. Пожелавам му само преди всичко да е жив и здрав. Всички да сме живи и здрави. И да спрем да се оплакваме защо живота става така, защо хората били променени, защо най-ли каква си възраст вече децата започвали да използват наркотици, да се държат агресивно, да нямат близост с родителите си, да ни споделят. Съответно, децата, моите наблюдения, че има много деца, които имат много психически проблеми, много травми, още от малки. Но това, когато те нямат така свободата да общуват свободно с родителите си и да си споделят, защото в крайна сметка аз смятам, че родителите са не само родителите, те са най-големите приятели на децата си. Аз това съм оказвала на Атанас. Ние с баща ти сме ти най-големите и най-близите приятели, защото ние никога няма да те излъжеме, никога няма да те подведеме. Разбира се, вече той е достатъчно голям, за да взима сам решенията си. Нали? Аз мога да дам само моята гледна точка и да му дам моя си съвет, а той вече да си прецени какво точно ще направи. Така че много е важно да се работи с децата още от малко, защото всички пак говорим, пак стигаме до парите, професията, парите, кариерата и не знам си какво. Само че всичко е толкова, как да кажа, идва и си заминава. И кое ни остава? Ако нямаме отношенията и мира в себе си, когато се прибереш в къщи и да ти стане топло от хората, които знаеш, че ще видиш, нали това ще бъде жена ти, нали това ще бъде мъжа ти, нали това ще бъде децата ти, нали? И съответно и за децата това е много важно. Когато те се прибират в къщи и да знаят, че имат достойни родители, че им е хубаво в къщи да се приберат, а не да се оплакваме, ама живота стана такъв, ама еди какво си, ама интернет, ама семейството. Семейството е най-важното нещо. И ако трябва да апелирам върху това, аз винаги ще го казвам, че независимо от това, че аз съм фолк певица и много хора ще ми кажат, да, ама тя си направила устните, да, ама тя си направила гърдите, да, ама тя еди какво си. Да, ама аз съм си гледала детето наравно с това. Смятам, че всяка себеуважаваща се жена няма нищо лошо от това да. Ако има някакви комплекси, в случая моите комплекси бяха гърдите на времето, защото все пак аз съм родила, аз съм жена, която е кърмила и така нататък. Какво лошо има в това? Живеме в 21 век и ако имаш възможността да коригираш нещо по себе си, естетически да изглеждаш по-добре, все пак аз съм човек, който, пак казвам, съм суетна, човек, който спортува толкова с години, държа на външния си вид и смятам, че това е много важно нещо, когато се срещаш с околните хора около теб, да виждат една приятна визия, не обратното. Така че независимо от това какво аз съм правила по себе си,
Аз съм го правила, защото така се чувствам добре, така се усещам. Напъв никакъв случай не мога да кажа, че това ми е основното нещо, за което живота ми се върти от това, около моята визия. Живота ми се върти около това да живея с хора, които да ми излъчат добрата енергия, любовта. Има ли го това? Или аз пак си живея в моя свят? Ми кажи. Май си живееш в твой свят. Така като те слушам, наистина ми се струва, че точно това е нещото, което ти липсва, може би. Сродната душа. Да. Липсва ми. Не мога да го отрека, че не ми липсва. Но вече някакси размишлявам по-философски на нещата. И ба ще повторя думите на сина ми и си казвам, да, благодаря ти Господи, че наистина ако няма мъж, то поне имам дете, което наистина съм дала всичко в него и в момента го виждам какъв е той и се гордея от това, което съм и това, което съм му дала. Но, знаеш ли, нещата не трябва да ги искаш на 100% сега и веднага. Защото точно в тези моменти, в които аз съм ги искала и съм имала много нужда от сродната си душа и си казвам, искам, Господи, моля се. Нали, аз не съм от този тип човек, който да е сам. Така да ме разбира. Аз съм семейен тип човек. Нали, и в Сървай го показах. Аз трябва да готвя, трябва да пера, трябва да се грижа за някой, трябва да давам топлина, трябва да давам... Тогава, когато аз не го правя това нещо, не съм цялото аз. Нали? Но тогава, когато пък прибързваш, установих, че и това също е грешка. Защото тогава, когато съм повярвала в някакъв етап от живота си, че може би имам тая сродна душа, и ти толкова много си го искал това нещо, толкова много си мечтал за нещо. В един момент ти даваш абсолютно всичко за него, така както съм давала за детето ми. И човекът ти се представя наистина като един ангел. Тоест, изказвам, възможно ли е? Обаче от човек, когато е влюбен и... Как да кажа... Ангела става дявол ли? Не, когато човек е влюбен, ти някакси не можеш да прецениш той истински ли е, това той ли е. Защото в един момент, при мен точно това се показа, че от този ангел, който се появи в живота ми, който аз виждах немалко време, се оказа, че в един момент този ангел не е ангел. Той се промени на 360. Тоест, ако един човек е искал да ми се хареса на мене и ако да е искал да бъде част от моя живот, и да прибивава в него, той трябва да бъде истински. И да бъде с това, което е той. А не... пак тук говорим за егоизма. Защото в случай ние сме егоисти. Ти искаш да притежаваш нещо, защото ти харесва. И даваш това, което мислиш, че ще се хареса на отсрещния човек. Само че аз това нещо съм го приемала за чиста монета. И в един момент ти виждаш, че този човек се е променил на 360 градуса от всичко това, което ти е представил преди това като човек. Тоест това не е същия човек. Това са два различни образа за жалост. Затова вече не гоня на 100% човека до себе си и смятам, че тъй като доста време съм си сама и съм си дала почивка и може би повечето хора ти казват, тя ли бе абсурд, нали? Както и много познати, които се срещам рядко с тях, казват, ти си толкова хубава жена, ти казва, не е възможно. Еми, ето, това съм пак аз, различната и фолк-певица, и жена, и така нататък. Не ми е нужно само да имам човек до себе си, за да кажа, че имам някой. Наистина искам го. И ако ми е писано, знам, че рано или късно този човек ще дойде в живота ми. Нямам нужда от напрежение. Искам човека до себе си, който ще бъде до мен, наистина да бъде чист, наистина да бъде това, което аз мога да му дам.
И някакси да имаме еднакъв мироглед, защото ако мирогледите са ни различни, посоките са ни различни, да бъдем само заради момента, защото много се кефиме и секса ни е хубав, о мене е мерси. Защото много хора, примерно, си казват, ами нали, за секса, за спорта. Да. Аз пак ти казвам, за секса и за спорта не е най-важното нещо секса. Да, секса е на много хубаво нещо, тогава, когато обаче е чисто, тогава, когато наистина има любовта за мен. Оттам насетне така се чувствам по-спокойна в момента. Може би съм преживяла нещо много тежко, че за да мисля така, смяташ ли? А смяташ ли, че факта, че си популярна личност, ти пречи да откриеш истинския човек? Да, и това също много ми пречи. Смятам, да. Те познават Татяна от телевизията. Точно така. Аз смятам, че един от така... хората те свързват с популярността и всеки един... 90% от мъжете те приемат от телевизията. Си казва, каква е яка, каква е хубава. Като сексуален обект. Да. Ако мога да изчукам, нали, ще си дигна самочувствието като мъж още повече. Или... И това ми пречи, защото хората виждат само моята обвивка отвън. И затова на мене ми е много... Аз слагаме на много голяма бариера в отношенията си с мъжете. В смисъл, аз може да за компания да съм супер готина. И, нали, както казват, и с нощи толкова много се смяхме. Бяхме заедно с мои приятели и приятелки, така нататък. Като всичко живо се пукна от смях. И хората, ако не знаят наистина какво вътре имам, пах ти яката тая направо на разби, нали, как изглежда, как се държи, колко е щастлива. Всичко ми е наред, разбираш. Завиждат. Хората те приемат по външния вид. И това, че си популярен, определено ти пречи един мъж да ти оцени, защото каза, о, тя ли? Тя е, виж как изглежда. О, тя ли? Тя, освен да ходи в фризьорските салони и да поддържа себе си и там да излиза за по един час да пее, какви ли други качества има? А и клишетата, в които стават фолк певиците за спонсорите, така. Допълнително. Да, да, да. Това ми е било един много голям проблем, искам да ти кажа, през годините и може би Survivor беше едно хубаво предизвикателство за мене. Защото точно това исках да покажа, че не всички сме еднакви. Нали, аз в никакъв случай не казвам, че съм идеала за жена, независимо дали съм по-фолк или каквото е да е. Но нека да е ясно на хората, че не трябва да даваме оценки, когато слагаме клише за определена група от хора. Било то по-фолк, било то каквото и да е в живота, разбираш, те са такива. Нали, хубаво е да опознаеш човека, да го видиш така нататък, преди да слагаш етикети и както беше и в Survivor. Много от хората примерно си мислиха, че фолк певицата Татяна няма да издържи. Но остана за финалната шестица. Да, имаше и такива коментари, в които казах, от тя е толкова снежна, суетна и така нататък, тя няма да издържи тук на тези условия. Искам да ти кажа, че такова куче съм, че няма да се оплаквам за травмите, които в момента имам и никога не съм го правила. Нали, това, което се е видяло с оживването на Скорпиона, с това, че ми минаваше, това пък въобще не го даваха. Минаваха ми някакви животни през нощта. На повечето места си, якото се гледам на екрана, съм подута. И то не за друго. Аз нямам една нощ спана там. За 90 дни аз нямам една нощ спана. Аз спа супер леко. Постоянно някакви рации, какви ли на неща минаха през очите ми. Имах вътрешни, че ми никой не ни поглеждаше там от към медицинска гледна точка. Нещата бих казала, че не бяха такива, каквито си ги представяме. Още взето си оцелявахме. И така си ходих по дута с окото сигурно един месец. Травмите, които ежедневно получавахме. Това, че спиш на 90 дена на земята, аз имам моите си травми, в които в момента си все още така се възстановявам, но те са си моите сладки и мили травми, за които никога няма да се оплача, защото аз съм сървайвър. Добре, ти ми каза, че имаш белези по цялото тяло. Да. Как сега идва летния сезон, участия, къси рокли? Какво ще правим? Не се притеснявам. Точно ако някой ме оценил и ме опознал по друг начин, точно това е
най-ценното нещо в това. Защото той трябва, хората трябва да ме харесат точно заради това, което съм. Защото аз не се срамувам нито от белезите си по коленете, нито от раменете, нито от нищо. Това съм аз, в крайна сметка. И ние трябва да се приемем такива, каквито сме. Хората трябва да се приемем такива, каквито сме. Това, че аз съм била на толкова тежко изпитание в живота си, в предвид моята визия и крехкото ми тяло, и всичко, всичко, което изживях там, изобщо не се притеснявам. Напротив, сега вместо да ме гледат в плочките, както обикновено се случва по моите участия, ще ми гледат коленете. С белезите. Добре, но в музикален план какво се случва сега след Survivor? Имаш ли готови песни, които естествено, да представиш? Естествено, че има още по времето, докато бях в Survivor, си бях така... си мислих неща, които искам да ми се случат, когато излезна. Много скоро да очакват моите почитатели нещо много яко, много лятно, много различно въобще като парче от мене. Песента е единственото нещо, което мога да кажа, че носи нотка от Survivor. Това е. Повече няма да говори. Имаш ли си песен, която си преживяла и си е направила за себе си? От всичките до сега. Да. Имам. Няколко песни имам такива. Предимно на любовна тематика ли са или нещо друго, което те е разтърсило? Имала съм такива, които са свързани и на любовната тематика, и на... раздяла и на любов. Така, ако мога така. Да кажа. Да, да. Затова в момента се намира в такъв период от живота си, в който нито има едното, нито другото. Има Survivor. Не, по-скоро аз съм безкрайно щастлива, че независимо от всичко, което ми се е случило в житейският ми път, съм човек, който смятам, че това пак ми е дарено. Точно когато си мисля, че ще умра и че вече съм на предела на силите си, физически и психически, точно тогава падам и се изстрелвам, ама в космоса, разбираш ли? Излитам като летяща чиния. И тая харизма, която я носа, тая енергия в себе си и чувството ми за хумор и това, че намирам винаги от паденията си да използвам и отново да продължа, смятам, че най-силното ми качество. Най-силното ми качество въобще, като ако трябва да говорим за качествата на Татяна, които притежава. Това е най-силното ми качество. Независимо от всичко. В житейски ми път. Защото аз преживях доста тежки неща, които много малко хора знаят. Нали, ти самия знаеш за загубата на майка ми, която почина в пожар. И всичко това, което го видях с очите си, което го преживявах доста дълго време. Общо взето неща като по филм ми се случиха. След което съм имала и други разочарования в живота си. И в никакъв случай не мога да кажа, че както моя син ми се запаметиха ни думи при неговото посрещане, когато я да ме посрещна от Survivor, че тя на една много борбена жена, която е минала през доста тежки моменти в живота си. И тя не само, че става по-добра, тя всеки път надгражда себе си. И се радвам, че наистина, независимо от това, което ми се е случило, по никакъв начин не съм го предала нито на детето ми, нито на приятелите ми, нито на хората около себе си. Винаги съм искала да извлеча позитивното, да извлеча доброто от всяко едно нещо. И наистина съм с апел към хората, че всички сме грешни на този свят. Никой не е идеален. Но ако ти си направил някакви грешки в живота си, ако първо трябва да ги осъзнаеш и да имаш смелостта, просто трябва да си пич в живота, да имаш смелостта и да кажеш, аз греших тук и тук, това те прави голям човек. Всичко останало, да си мериме мускулите, химиите, които си биеме по тялото, за да изглеждаме по-добре. И за жените, и за мъжете говоря. Нали? Това са комплексите на хората. И привидно една обувка, която още изглежда добре, отвътре е нищо. Просто имайте смелостта да се извинявайте, бъдете, търсете
доброто във всяко едно нещо. Не тръгвайте с менкартилното и с това да постигнете всяко едно нещо на всяка цена в живота. Защото ти ще го постигнеш. Но не знае, има един там отгоре, който гледа. Той знае как си го постигнал. И това, че си го постигнал в един момент, не знаеш после как ще го употребиш. И за парите, и за имотите, и за къщите, и за вилите, и за почивките, и за всичко. И за това с колко жени си бил. И, нали? Защото ето това са комплексите на хората тук в реалния живот. Аз осъзнах, че в Survivor мога да живея с един бански, който накрая ми беше скъсан. И пак си продължах да си живея с него и се чувствах добре. И с още един комплект, който ходих на битките, и една блузка, един панталон. Какво му е нужно толкова много на човек? Суета. Да, ама някой ще каже, ма ти сега се направила, ма ти така изглеждаш, ама еди плъси. Да, така изглеждам. Аз също понякога се дразня на себе си. Но просто той живота на притиски така се е завъртял тук. Но няма лошо да изглеждаш добре, да даваш свежест, да даваш добра енергия на хората. Но много е важно какво идва отвътре, бе, хора. Ако ти нямаш любовта да носиш, да няма агресията, да има топлината, да се опитваме наистина да бъдем по-хора. Стига сме се оплаквали, че живеем в такъв ненормален свят, трябва си егоист, трябва си гаден, трябва си еди къв, за да постигаш нещата. Защото всичкото това нещо, то в един момент окей, ще ти дойде. Нали, новата кола и къщата, и жената, която искаш, и с измами, с какво ли нещо си постигнеш целта, само че не знаеш на каква цена го получаваш това и какво ще ти се върне след това. Нека да не забравяме. Така е, да. Добре, за финал да те попитам, предполагам нашите зрители вече се разбрали, що за човек си, но питам всичките, да обобщиш с няколко думи. Какъв човек си ти? Аз ли трябва да кажа какъв човек съм? Да видим. Ти как разсъждаваш? Ти как се усещаш? На много моменти смятам, че не живея в света, в който искам. Смятам, че съм добър човек. Смятам, че не съм безгрешна. И смятам, че съм човек, независимо от което съм преживяла, имам много мечти, и то красиви мечти, които дай Боже да ми се случат. Благодаря ти много за това гостуване. Беше ми много интересно. Надявам се и на зрителите. И аз благодаря. Пожелавам на всички твои зрители, мои почитатели, които ни гледаха, преди всичко да са здрави. Идва лято. Заредете бушоните с добрата енергия и очаквайте новото парче. Много скоро идва. Благодаря ви. Това беше всичко от мен, от Татяна. Очаквайте новите епизоди съвсем скоро. А междувременно може да споделяте, да лайквате и да коментирате, ако ви е направил впечатление нашия разговор.